останете награди на Янко, на Барфилмен, на Янко Филипов. Браво! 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 Друг пропуска, Краси Янев. Няма го. Така и мисля, че награди ще получи децата и ще останат. Да се класирайте почваме. Значи първа риба Браво! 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 Пляскай, Викторе! може да остане, защото за най-голяма риба Пак ли не очаквах да се видим. Участник за това. Има два отбора, които може да много знаме, но ще кажем но за може да пасиля, ще получат може да започне да паси. Кой ба? Чакай. За безриби? Айде едно детенце да дойде. Айде бе. Айде, сложи наградата. Много добре се справихте. Ясно. Другия път. Аз му казах следващия път за най-голям кръг. Чакай. Така. Айде, браво. Браво! Така и Лидия, за съжаление. Това път е таранките. Таранкът може да дадеш една награда. Сега все пък се гласуват таранките. Кале? Голямо Извинявам се, много Да, стане на пълък. таранките, бе? Тези сте първото да дойде. Може ли да дойде пак първо? Че има подарък. Има подарък и аз да дай. Ти как да ни помислиш? Ще остане светло за тебе. Нещо да е старо? Не, давай, корто ще подорда. Иде. Така, това блъкно ми здраво за да ни е дига ръката. Ама далеч си още може. Дига ръката. Ама светло, що го изпълнява. С една риба 3 кг и половина ганени. Браво! Браво! Преслава, бе! Капитала получава. Браво, преси! Ще почера Браво, Преси! Чакай. Браво, Викторе! Викторе, пресо спечели! Следва и може би участник. Яни Букар. Хубаво падение има, това че става Не можа да намери вързаните където. Ние друг сектор останаха. Там бяха, ама... Май Светло не му каза. Светло ще кажеш. Светло вижте на отрова, ако има да ти каже. Вчера Светло се развърза тапата. Видяхме? Да. Я дай батери. Браво! Две риби, 15 кг, 890 грама. Браво, отивайте! Добре, че има кой да контролира, Яне. Иначе... Марто, дай ръка, дясната. Марто. Много рано изпълните, много подарък тебе. Аз ще държа подарък. Следват лайчи. О, ние сме Викторе! Викторе! Те няма да разберете. Всяко ще бръмчим се. Достатъчно финансите. Мой телефон е в тебе сила. Да. Добре. Джорта в тапата е, че? Отдай ми две риби от тапата. Да, бе, тати. Имаш татичка, ще ги трупате вече там. Браво! Браво, Викторе, ела.
Ради, ало. Просто има сертификат. Браво, Вики! До другия път 5 риби се вържи, само 4. Малко повече ще дава. Да казваш, защо правлите? На четвърто място 9 риби, 44 кг тески, 43 пандали. Нека каквото ако избухне. Блатнота че. На макара си не ги слагаме. Ще вържиш на баща с двата големи пръста. Друг да бъде. Като успее. Да, вече включваме призовата тройка. На трето място нашата школа все пак се проявява. Тим Вял Карт Тим, 11 риби, 57, 380. Браво! Получаваме медал, бронзов, Благодаря на баща, че няма такъв. получава купа, Майтата на страна. получава един, получава къде, Влечи бе, влечи, вземи кашона и пълно. получава още един подарък. То няма да се човека. Абе, Саша, що си го направил това от сферата? Така, на второ място най-далечният отбор Петропавлов. Как ще му изглежда? Десет риби, 68 кг, 160 грама. Знаме, че Спечо ни каза. Да там мине напред. Да бъдете турнирани, организатора първи. Погледни към тето, мамо. Към тето. Шампион на турнира, Чакай ни, къде така? Айде, маре. 11 риби, 50 кг, 330 грама. Дай на мен. Сега ще излезе. Ги бъшаме, как да нямаш? Нали пашка риби? Пашка така. Не, просто се не фащам толкова. Много ви достатък. Браво! Ами това е остава, капнем по една точка. Извинявам се. Значи по една чантичка и да съдите, да си носят кантари. За другия път да е по-удобно. Оле? Кантара другия път. Къде другия Сега е. Резервно е казано. Давай. Друго има ли да пропускам нещо? Няма. Торката остава. Режи. Мога моята Един част нож. да минава. Някъде имаме ли? Разполагаме ли на ножа? Има вътре хиляди. Имаш ли, нали? Да, или нож, коя тия и... Так, загрозя. Айде бързо държата. Моли за един нож как.